А през следващите минути ще разкажем за един сайт, създаден от програмист. Сайт, забележете, за крадени вещи, който е създаден след репортаж на Нова телевизия за едно откраднато колело. Тогава търговецът, който го беше купил почти без пари, търсеше собственик. Но така и не го намери. Сега чрез сайта всъщност всеки може да публикува снимка на откраднатата си вещ, каквато и да е тя. По този начин заложните къщи могат да реагират веднага в момента на продажба и да сигнализират собственика и полицията. Та, за тази идея в стил «Помогни си сам» разказват сега Християния Червенкова и операторът Десислав Митов. На всеки се е случвало. Или почти на всеки. А когато се случи, започва ходене по мъките. Трудно доказваме пред полицията, че откраднатите вещи са наши. Като този откраднат велосипед за 7000, а препродаден за 200 лева. И човека, който го продаваше, също не беше запознат какво продава. Видимо не е адекватен, преди казах. И предположихме, че велосипедът е краден. И целта беше да го върне на собственика му. Който така не се и появи. Голяма част от хората казваха, браво, малко с хората като тебе, Евала, нали? Аз не го направих чисто сърдечно, не приятелски, така да го се каже, защото знам какво да ви откраднат велосипед и да... Поне аз много неща знам какво да ви откраднат, но велосипед много гадно се почувства човек. Много хора обаче почнаха да плюят, да хулят, защо така, ти си го откраднал, път търсиш реклама, някакви абсолютни глупости. Именно тази история вдъхновява програмистът Кръстю да създаде сайта крадено.com. Доколкото разбрах, още не се е появил собственика. Може би, защото не може да докаже, че колелото е негово, а само на думи не става. Оттам е идеята за дигитален архив. На снимки, гаранционни карти и фактури на скъпи вещи, които да се качват дори и превантивно. Така, лесно, бързо и по всяко време можем да докажем, че сме собственици пред застраховател или в сервиза. Ако стане нещо, аз трябва да докажа този телевизор колко струва, този лаптоп колко струва. Това всичко става с помощта на документи, които в момента, ако ви кажа, не знам къде се намират. Или пред полицията в случай на кражба. На баща ми крадоха кола. Едно се отвозило чисто ново беше и го откраднаха от пред блока, когато се намери все пак и ни я върнаха. От полицията в Пазарджик приветстват идеята на Кръстю, защото така по-лесно могат да установят, чия собственост са откраднатите вещи и евентуално да ги иземат от заложни къщи. В една от тях работи Ангел. Случвало му се е да го викат в районното и да дава обяснения как и от кого е купил телефон или компютър. Реално идват, подписват се, взимат си паричките и се тръгват. Човек идва с колелото на колелото и го залага. И това е, той не може да ми предостави нищо. Реално скъпите колела са с сериен номер. Реално там може, нали, да се докаже нещо, но пък съм виждал и колела, нали, да не правя някаква реклама. Колело за около 3-4 хиляди лева с изтрит отдолу сериен номер. Оптимиста, че идеята на Кръстю ще проработи, въпреки че практиката показва друго. Поне в моята практика това, което забелязвам, е, че много рядко хората успяват да си върнат вещите. След като вече е препродадено на втори, трети, четвърти човек. Иначе, информацията на сайта крадено.com е лична и защитена. Всеки сам преценява дали и кога тя ще стане публична. Ще бъде страхотно да има нещо такова, което да е база данни, лична база данни, но в виртуалното пространство, с което да докажем, че дадена вещ е наша. И от полицията го признават? Да го разбира, иначе как ще ми го върнат? Нали, ако от полицията кажат, нали, това не се приема за доказателство, нали, вие може да сте написали всевъзможни неща. На този фон от полицията отчитат 25% спад на домовите кражби. 1600 престъпления по-малко през първите 8 месеца на тази година спрямо година по-рано. С 100 по-малко са посегателствата в офиси. Крадат се предимно пари, ценности, бижута и дребна техника, като лаптопи, таблети и камери. За един ценната вещ е една маратонка или чиф маратонки, и за друг ценната вещ е от 10-15 хиляди долара. Засъбуди се, Християния Червенкова.